Гурково – земя с богата история. Още през IV век землището на града е било привлекателно за Римската империя. Намерените артефакти разказват за живота на траките и римляните, избрали да живеят на това вълшебно място. Днес град Гурково е кръстопът в центъра на България. Градът е разположен в южните склонове на Стара планина. През него преминава най-важният път през Балкана – прохода на републиката Хаин-Боаз. Градът е административен център на община Гурково. Територията е 292 квадратни километра. Населението е почти 6000 души в 11 населени места. В Гурково жителите са повече от 3000. Районът на днешно Гурково е населен още от дълбока древност. За това свидетелстват много монетни и керамични находки, които показват, че е имало антични селища в нашият район. През 2016 година в местността Дюлевец край град Гурково е открита римска баня, вероятно принадлежаща към вила Рустика. В превод – селска къща. Първите сведения за Гурково датират от един османски данъчен регистър от 1450 година, който се намира в Народната библиотека в София. Оттам ние знаем, че Гурково, първото име на Гурково е било Коллъкчиян, което в превод можем да го тълкуваме като село, което занимава с охрана на прохода, който е до нас, прохода на републиката. Най-старото име Колопци, него съм запомнал. Тъй ли, бате Мяли? Тъй беше. След Колопци, Аинкивей. Селото е било над Чейо долу отгоре. Там има черници, стари, големи, още седят. В началото на 19 век идва и следващото име Хаинито или Хаинкьой, още наречено, по името на прохода Хаин-Боаз, който означава предателски или коварен проход. Гурковци били изключително свободолюбиви хора и тъй като имали специален статут на войнишко селище, отглеждали коне тук в местността Лазово, османците или по-късно турците нямали право да пребивават в селото, т.е. имало специален статут и този статут после е бил нарушен, когато започват кърджилийските размирици. Гурковци организират отпор, защото не могат да платят този голям откуп от 20 киси. Такъв бил откупът на кърджалиите. Самият Кара Фейзи, предводителят на кърджалиите, идва в Гурково да иска откупът, който бил непосилен за селото. Старейшините, начело с дядо Генчо, дядо на войвода Генчо Къргов, решават да се изселят отново в Лазово. На най-тясното място в дефилето за около месец построяват голяма преграда, наречена порта. Висока е около 6 човешки боя. Успяват да отблъснат кърджалиите, а предводителят е убит на Кортенския брод на река Тунджа. За да избягат от произвола на османските нашественици, гурковци дълги години пребивават в тази историческа местност Лазово, в която се намираме и днес, и сега. Те пребивават тук около 180 години, от 1620 до около 1805 година. Тук още личат старите гробища над нас. По-горе беше скалата, където се извършвали християнските обреди на гурковци, тъй като са нямали християнски храм. Околните височини били превърнати в ниви и гурковци заедно с благоприятната тук природа изкарват толкова много години. Реката тече точно под нас и наличието на прясна вода, на дървен материал кара гурковци да престоят тук толкова дълго време.
когато идва освобождението, Гурково все още се нарича Хаинкьой или Хаинето. През 1906 година старейшините или старците, това име да бъде премахнато, селището да бъде кръстено на генерала, който влиза. Той влиза в първото селище на Южна България, ние сме първото освободено селище, генерал Гурково. После за кратко името е преименувано на генерал Гурково и след 1947 година отново се връща старото име Гурково. Булметал е съвременният символ на Гурково. Над 400 работника всяка сутрин прекрачват прага на предприятието за метални опаковки. Повече от 500 клиенти в Европа от различни промишлени отрасли се доверяват на сръчните ръце на гурковци. Това, което можем да разкажем за Булметал е, че една идея за производствен цикъл от начало до край с производство на метални опаковки, това беше така, идеята се появи преди около 30 години. Бяхме доста по-млади тогава. Започнахме от цикъл, в който участваше производство на ринга, на капачката, на кутията, след което затворихме целият производствен цикъл. Това, което беше интересно в началото, че имахме така голям ентусиазъм, много по-малко възможности от сега, но с доста упорит труд разширихме гамата на производството през тези 3 десетилетия и от лако-бължийски опаковки в момента палитрата от възможности е много по-голяма. Както каза господин Атанасов, сегмента, който предлагаме на нашия и чуждия пазар е доста обхватен, всеобхватен. Лакобледжийски, хранителни, за млекопреработвателната промишленост, аерозолни флакони и декоративни кутии, които се използват за подаръчни и други пакети. В момента Булметал работи, може да се каже, за страни от половина Европа. Не само съседните държави около България, но имаме износи за Германия, за Англия, за Словения, Италия и други държави в региона. Но бих казал, че когато нещо се върши с сърце, с желание, нещата се получават. И съм наистина така радостен, че с нашия екип постигнахме едни добри резултати. Едни резултати, които в момента Булметал може да се каже, че е водещ производител в цялата страна. Освен тази дейност, която произвеждаме и пласираме металните опаковки, имаме и възможност да развихме и транспортния бизнес, за да транспортираме в възможно така най-добра цялост, без никакви забележки до вратата на клиента произвежданите от нас продукти. Това също беше едно предизвикателство, но пак казвам, целият ни екип, който е около 400 и няколко души, работи така доста усърдно, за да задоволим това, което търси пазара от нас. Гурковци са работливи и предприемчиви. На територията на Гурково се произвеждат етерични масла и натурални ароматни продукти във фирма Вигалекс. Основен продукт е маслодайната роза Дамасцена, която се отглежда от средата на 19 век в района на града, който е част от Розовата долина. Всяка година през месец май гурковци се включват в ароматния празник, който започва в местността Корията. Танците, дегустацията на гюловата ракия и на сладко от рози продължава на площада. Друга гордост на Гурково е фирма Сир, която произвежда метални конструкции с лазерно рязане на ламарина. Нашата фирма се занимава с изработка на уникални метални конструкции. Тук се намираме в южната част на град Гурково, където преди години е било бившото предприятие Атанас Дамянов. Сега в момента не е преобразено кой знае колко, но се опитваме да вкарваме някои новости, иновации, нови технологии и да запазим работната ръка в града. Надявам се всички да успеят да помогнат с кой каквото може, за да се развие този град все повече и по-добре, да задържим младите хора в този град.
понеже това е нещо, което много трудно се случва в наши дни. Важно място в икономиката на общината заемат дърводобива и търговията с дървесина. Представени са от Държавно горско стопанство Гурково с обща площ от 24 000 хектара. За Гурково първия и бих казал последния, който се откроява в направеното за Гурково моя фен е Богдан Богданов. Богданов беше продължение на 16 години председател на съвета и една година беше секретар. В резултат на неговото ръководство Гурково има прекрасна читалищна сграда. Ползваше с голям авторитет и хората го уважаваха и го обичаха за това, защото той постоянно живееше с тяхните проблеми. Сега Гурково има стадион, който има седящи места за жителите на цялата община. Над 3000. Беше загърбил личните си тук проблеми и в семейство и в къщи в интерес на изграждането на Гурково. Моята задача беше да продължа онова, което Богдан Богданов беше започнал. По него време са построени това най-претворната читалището, като по време може да сгреша, но това здравната служба, автогарата. Престижната сграда, която сега носи името Белия дом. Градът в последните 50 години мога да го определя като един силно развиващ се икономически център. Основната дейност на Пресоя пак е металообработване, производство на машини, производство на екипировка, резервни части. Работят 25 човека, изцяло професионалисти с необходимата квалификация. Пресоя пак в момента разполага с едни от най-съвременните машини за студена обработка на метал, с най-висок енергиен клас. От гледна точка също на екология покрива всички европейски изисквания. Тази година инвестирахме в изграждането на фотоволтаична централа. В момента имаме автономно захранване, което осигурява на 100% необходимостта за мощности. Тенденцията напред, компанията да се развива, работят изцяло млади хора, което е хубаво. Като допълнение към това, което каза колегата Валентин Ангелов, мога да кажа, че освен механичната обработка на всякакъв тип детайли от метал, извършваме също и асемблиране на полуготови, готови възли, цели машини, като клиентите ни са, освен за българския пазар, изнасяме за Италия, за Германия и се надявам за бъдеще да разширим нашия пазар като готови изделия с висока добавена стойност. Изградили сме, бих казал, доста добър боеспособен екип. Надявам се да напред да се развиваме все така. Животът в град Гурково е тих и спокоен. Денят започва още и от детска градина Латинка.
Там младите родители са оставили децата си в сигурните ръце на педагогическия екип от учители, възпитатели и медицински сестри. В задружна игра те ще научат историите на Мечо Пух, Косе Босе, Дядо Вади Ряпа и още много други. Сред най-важните дела на гурковци е образование. Още през далечната 1941 година кметът Боровски създава Народен университет. В документа четем: всеки гурковец е длъжен да посещава този малък Народен университет, за да може да обогати познанията в живота си безплатно и да докаже, че гурковци са будни и се интересуват от всичко онова, което се преподава от техните по-първи и учени хора. И че малко повече знания са само от полза за всеки го в живота му. За образование в нашето селище се споменава още 1835 година. За светско училище в архивите данни има за 1855 година. Многократно е премествано училището в различни места, докато през 1951 година е построена сегашната стара сграда на училището. Гурково стана моето второ родно място. Тук създадох дом, родих син и за мен беше едно прекрасно място, където се утвърдих като гражданин вече, защото Гурково стана град, и се утвърдих като учител. Обичам Гурково. Обичам го с цялото си сърце. Искам да кажа, че в Гурково живеят добри, съвестни, работливи хора. Хора, които държат на традициите. Но в Гурково има прекрасно училище, прекрасен състав и учители, които правят всичко, което е необходимо за възпитанието и здравето на децата. В момента сме средно училище с паралелки професионални, готвач и работник в заведения за хранене и развлечения с около 400 ученици. В нашето училище е от 1 до 12 клас. Има целодневна организация на учебния ден, участваме по много проекти. Съвсем наскоро наши ученици и учители участваха по програмите Еразъм. Но аз се гордея и с това, че през годините бях свидетел на промяната на Гурково, как през тези 50 години израсна пред очите ми и се превърна в едно китно градче, което по-късно изправи снага и започна да се сравнява, да се състезава с останалите 5 балкански градчета, и тук беше проведен през 5 години празникът Балканът пее и танцува. Старата камбана, тя е произведена в Пловдив през 1874 година и е дарена на църквата от богомолци през 1911 година. Това е втората камбана, която е произведена също в Пловдив от арменеца Гаро Ананян.
Църквата Свети Димитър Чудотворец в Гурково е построена през 1860 година, като в нейното построяване са участвали всички жители на селището. Майсторите са били тревнински. Иконите са изографисани от тревнинският майстор Иванчо Кънчов. В Гурково има две ромски махали – Лозенец Север и квартал Лозенец Юг. Кметството полага грижи за всички тях. Те се трудят в района на община Гурково, а децата им успешно завършват училище. Имат и собствен бизнес, и то от най-вкусните. Един от големите благодетели на ромите е Галина Куртева. С непрестанните си грижи тя вдъхва надежда и доброта сред ромското население. Тя е учен и създава нови лекарства. Ръководи стажантска програма в Алфа Арт Галерия, основана от съпруга й Веселин Куртев през 2007 година в Ню Джерси, Съединените американски щати. И като активен общественик, работещ на 2 континента, госпожа Куртева възстанови и направи родната си къща дом на изкуствата. Там е бил и роден дом на кинодокументалиста Иван Цонев. Неговите репортажи от Гурково от средата на миналия век са в златните страници на българското кино. Всеки ден от автобазата в село Гурково, Старозагорско, излизат десетки камиони и поемат пътя в Балкана. Но извозването на трупи не спира. Важно място е отделено за магарето. То е било най-важната сила в миналото. Всяка каручка е била задвижвана от това симпатично животно. Музеят е единствен по рода си в света. Телевизионен репортаж разказва за него. Днес ще ви разходя из музея на магарето в град Гурково. Много хора едва ли са предполагали, че има такава музейна експозиция, но да, ето тя е факт. Скромна, кокетна, но доста интересна и представя общо взето всички интересни неща, които са свързани с това животно, което толкова десетилетия, столетия наред е помагало на човека. Ето го нашия представител на този изключително ценен и емблематичен за България вид. Хората на времето, особено жените, са ходили и са наливали вода с това съоръжение, което е доста трудно да се държи и да се балансира по този начин. А представете си, ако има и по 10-20 литра вода в ето тези менци, които са пълнили жените на времето от изворите, за да пият. И такива неща могат да се видят тук в този музей на магарето. Освен магарето, разбира се, нашия герой в тази история, можем да видим целият бит, целият стар бит от хората в района на Гурково и този красив балкански район. Така че използвайте случая днес, посетете някой музей, ако сте в района на подбалканските котловини, елате в Гурково. Музеят е свързан и с магарешкото рали, което се провежда от 1971 година по идея на 3 гурковци – Стоян Богданов, Иван Рунтев и Илия Тодоров. С няколко прекъсвания през годините, единственото биорали в света продължава да радва зрителите на това уникално състезание. Поетите се раждат при зори, когато утрото с нощта се бори, и феите, орисници добри, отлитат към небесните простори. В най-колоритния магазин Оазис може да намерим 2 книги, издадени в Гурково. Стихосбирката «Душата ми е нестинарка» и «Мечешка история». Авторка и на двете е Мими Иванов, писателка и учителка от Гурково. Тя поезията идва сама. Не е трудно, когато започнат някакви рими да ти вървят в главата и просто да ги записваш. Детската книжка е посветена на моето внуче. Не знам как тръгна една зимна история с идеята, че мечките няма да спят. И аз написах тая историйка и с идеята да я издам. Свързах се с един издател в София, но
Обещанията му не бяха изпълнени, че ще започне да работи по книжката ми и в последствие аз пък написах още 3 истории за всеки сезон от годината и както казват, всяко зло за добро, стана цяла мечешка година. Тези художествени фотографии не са заснети от професионален фотограф. Авторка е Катя Желева. Заедно с съпруга си Желю създават ресторант Оазис. Той е необикновен. Освен вкусната кухня, която семейство Желеви предлагат, там ще намерим и рай за душата ни. Обгърнати от изумителната обстановка, сякаш нарисувана от най-добрият живописец. Легенда разказва, че през 1906 година, когато старейшините решили да сменят името на селището, предложили да го нарекат Гостоприемно, защото хората били много гостоприемни. По-възрастните възразили и казали, ако след 100 години хората не са така гостоприемни, какво ще правим? За наша радост и до ден днешен гурковци са сърдечно гостоприемни. Диана е приготвила закуска от гурковска баница и на кафе с приятели е щастлива да ги посрещне в дома си. Роден съм в Гурково, точно тук в тази стара къща съм живяла до 6 години, след това майка ми и баща ми си направиха нова къща и така като преди 1 година вече не се нанесах тук, след пътешествия. През живота си съм обиколила доста места, живяла съм в Южна Африка, работила съм малко в Гърция, Италия, най-вече в Германия, 20 години. И ето, че преди 1 година се завърнах и така една моя мечта, която осъществих, да реставрирам къщата на баба и на дядо, която ми я преписаха на времето. И благодарение на моите невероятни майстори, бай Димо и моя син Гено, естествено, се получи тази уникална къщичка. Една от основните задачи, които стоят пред общинска администрация на град Гурково, е да изградим един мост между нашето минало, между нашето настояще и между нашето бъдеще. Няма град, няма народ, който да има бъдеще без минало и настояще. Така че аз като кмет на този град съм гарант да минем по най-плавния път, по най-плавния преход през нашето минало. Настоящето зависи от нас, бъдещето също. Така че ние ще работим за едно по-добро и по-светло бъдеще на нашия град. Това е Гурковският път. Извървян с много трудности от достойни хора, са градили град Гурково с много труд и любов.